Здравейте, драги зрители! Аз съм Митко Дона 962 или Андрей, там се тая. Тук при мен е главният админ, Crazy Kid. Наистина е луд. В момента съм в готиния сървър. И нещо не мога да отида в спауна. Ало? Now I set home. Oh my god. Така, драги зрители, ами ще направим нови нетворки. Така и аре. Това е готин сървър. Може някой да живее при мен. Трябва да е достоен. Добре, чао, нещо се гръчнах.